Ето как изпълняваме една от поръчките на нашите клиенти. Изработваме спален комплект от 5 части, като за начало подготвяме отделните елементи за комплекта. Всяка част мерим с нужната дължина, като отбелязваме мястото, на което ще бъде отрязан плътта. Режем по права линия, след което подготвяме втората торба, долния чаршаф и калъвките. Преминаваме към следващия етап – ушиване на отделните части от комплекта. Зачистваме ръба и оформяме лицевата част на калъвката. Правим украсителен тигел, режем конеца и сваляме от машината. Ушиваме другата калъвка, долния чашав и двете юргански торби. Когато всичко е готово, сгъваме и подготвяме за пакетиране. Така направеният от нас комплект е готов да бъде предаден на клиента, за да внесе уют в неговия дом. Ако искаш твоята поръчка да бъде изработена с качество и внимание към детайлите, свържете се с нас. А информация как да го направиш ще откриеш в първи коментар.